Сега ли имаш него? Няма. Там нещо. Това става тракия. Нищо не върта на него. Няма да питам малко. Аз не знам, това се наша случва. Това ударя в толкова. Нормален гол. С 4. Една алфа, да направите с турбомайка. Алфа нищо са направили. Алфа, не нещо не са направили, нищо не са направили. Сега те е на хубаво направо момчето, знаеш колко са. Нищо не да стане гол. Сега ще да е във момчето такова старане по вода. А един бус контролер трябваше да има някакъв. Какво трябва да има? Бус контролер. Оне червен екран, те трябва да го... Ще го държите в ръцете? Тя го взеха. Някъде